Малкият принц една книга за малки и пораснали вече. Посланията в нея са много и колкото по-големи ставаме, толкова повече ги разбираме. Това е луксозното издание на тази вечна книга. Малкият принц ни учи, че същественото е невидимо за очите. Че да опитомиш означава да бъдеш верен и да дариш някого звълнение. Че сметките в живота са ненужни, защото той не се измерва в пари, а в прекараното време. И за финал ще завърша с мой любим цитат от книгата. Какво трябва да направя? Каза малкият принц. Трябва да бъдеш много търпелив, отговори лисицата. Отначало да седнеш малко по-далечко от мен. Ей така в тревата. Аз ще те гледам с крайчица на окото си и ти няма да казваш нищо. Езикът е извор на недоразумения. Но всеки път ти ще можеш да сядаш малко по-близо. На другата сутрин малкият принц пак дойде там. Ще бъде по-добре да дохождаш по едно и също време, каза лисицата. Ако дохождаш, например, в 4 часа след обед, аз още от 3 часа ще почна да се чувствам щастлива. Колкото по-наближава времето, толкова по-щастлива ще се чувствам. В 4 часа вече ще се вълнувам и безпокоя. Ще узная цената на щастието.